Само при 100% пропаднали площи, стопаните имат право на обезщетения. Важно обаче щетите да бъдат описани, дори да са по-малък процент. Това обясни за AgroTV Петър Кировски, директор на дирекция Растениевъдство в Земеделското министерство. Още по горещата тема в рубриката Новина Плюс. По наредба все още ли само при 100% пропаднали площи фермерите имат право на обезщетение? А то не е точно наредба, това са ни указания, които се изготвят, това е държавна помощ, която се нотифицира. 100% така е заложено в базовия регламент, когато има унищожение на засадена, засята продукция, без значение каква е тя, когато се установи, че има 100% поражение, се компенсират земеделските стопани, като тук има значение дали имат застраховка или не. Зависи от сроковете, зависи от събитието, но е 100% факта. Под 100% се издава протокол, който се нарича обикновен, където се описват щетите, но това не е също за подценяване, защото това е документ, който може да се използва след това от земеделските стопани, в зависимост за какво кандидатства, може да се докаже форс-мажор при някои от събитията за определена площ или култура, така че всичко, което се случва на полето, моят съвет е да се отрази документално, за да имаме ние правното основание. Това, което се е случило на земеделеца, да се отрази по най-добрия начин.